Абе, да беше слезнало. Я са ни каков. Галабините. Рад си ли, какво ловиш там? Това кръстите е. Галабините. Част от елита на галабините. Част от елита. Ама го разбихте ли? Разбихте го? Да. Еми, има ослаб, тук поне воденици и това налай. Аз чакай съм го преместил нагоре. А та река коя бе? Откъде идва та река? Отдолу си. Та покрай Саши къде минава? Вече при Андрейка е събират и идват. Да. А тук е тук точно. Два пътя по 4 метра и ги върши. И мушим надолу и няма край, няма неща като спас. Да, пръта нека беше позапанала и аз да се премести, а то намери още друг. Да се прасаха там рамото и на пъдъра и не може да се дигне. Гледай, защото сега гледай расте от капа. Върба е това. Върба. Гълъбовски красоти да бъде. Ада на къпа.